Музикален момент с Юра Трошанова. Оперните таланти от школата Кабайванска. Всяка сряда след обед, по това време, ние отделяме минути за нещо специално. Да погледнем отвъд делото на една голяма личност в световната опера. Спомнете си, години наред всички ние познавахме Райна Кабайванска като фигура, която ни даваше безброй поводи за радост и за гордост. Тогава тя пееше във всички най-важни оперни театри, до които, от друга страна, всеки един от нас си дава сметка колко е трудно да се стигне, ако не си изключителен артист. А в последните години пък, от страна на Райна Кабайванска, всички ние получаваме нещо друго. Една друга, много особена радост и друг вид гордост. Това са вече нейните ученици, учениците, които тя подготвя не само като певци, но и като изградени артисти. Може би ще ви се стори пресилено, но според мен тя прави и нещо друго. Тя изгражда личността им. Затова мисля, че никак не е силно да се каже, че когато Райна Кабайванска говори с своите ученици, тя прави нещо много повече от обикновената работа на един музикален педагог. Тя ги прави фигури, които могат да се справят с всичко, което те очаква, за да бъдеш човек със световна певческа кариера. А това наистина е нещо много трудно. Изискват се изключително много качества, които далеч не всеки от тях притежава, но пък би искал да ги има. И точно тук идва мястото на учителя. Ето за това, уважаеми слушатели, казах в началото, че всяка сряда при нас има минути за нещо специално. Време за оперните таланти от школата Кабайванска. Знаете вече, слушате ни в изминалите няколко седмици с това ново предаване на Нов български университет и на Класик FM радио. Кого ще ви представим днес? Ще ви представя една млада италианска певица, която също използва думата специален, впрочем, когато говори за Райна Кабайванска. Тя е родена през 1987 година, родното й място е Виченца. Селене Дзанети. Това е името й, може би вече сте я чували, ако сте били на концерта, който закри майсторския клас миналата година, 2015 година. Родена през 1987, нарочно отново повтарям това, защото, разбирате, тя е твърде млада, но пък има едно огромно доверие у Райна Кабайванска. Селене Дзанети е млада изпълнителка от школата Кабайванска, която притежава един забележителен музикален финес. И ако това ви звучи просто като казани думи, мисля, че сами ще се убедите след малко, когато чуем нейни записи. Нека ви разкажа сега малко повече за биографията, за живота и всички по-важни постижения на Селене Дзанети, преди да преминем към, може би, по-съществената за всички нас част. Да я слушаме. Селене Дзанети е завършила, впрочем, забележете, модерна литература в Падуа и предстои да се дипломира като лекар, хирург. Това също ще бъде направено от нея в Падуа. След дипломирането си тя е приета в майсторския клас на Райна Кабайванска в Академия Киджана в Сиена. Това се случва през миналата 2015 година. Същата година тя участва в майсторския клас тук в София на Нов български университет и спечелва стипендия за обучение в института Веки Тунели в Модена. Отново, разбира се, при Райна Кабайванска. След 20 дни много активна работа върху техника и интерпретация, като участник в 15-то издание на Международния майсторски клас на Райна Кабайванска в София, българската публика успя да чуе красивия глас и емоционалните изпълнения на Селене. На заключителния гала-концерт в Софийската опера, спомнете си, сигурна съм, че мнозина от вас са били тогава, денят беше 25 септември, тя се представи с запомнящи се изпълнения както на музика от Бах, така и от Винченцо Белини.
Точно с тези двама композитори ще я слушаме след малко, но понеже в самото начало споменах, че има нещо като отправна точка днес в това предаване, чрез думата «специален», нека веднага подкрепя казаното от мен с думи, казани от самата Селене Дзанети. Какво казва самата тя? Като избрах това обучение, става дума за майсторския клас на Райна Кабаиванска, реших да следвам един специален преподавател, безкрайно подготвен от всяка гледна точка за формирането на един певец. Глас, без капка съмнение, музикалност, интерпретация и душа. Това споделя младата изпълнителка за работата си с великата оперна артистка Райна Кабаиванска. След майсторския клас в София, благодарение на смелостта и доверието, които подготовката на Кабаиванска вдъхва на Селене, в рамките само на няколко месеца, тя участва в многобройни конкурси, като достига до финала на всеки един от тях, а на много печели и първата награда. Всеки един от нас може да си представи какво означава това, когато се чувстваш достатъчно смел и подготвен да се явяваш на конкурсите, за които след малко ще стане дума, но и някой от тях дори да спечелиш. Сега обаче ви предлагам да продължим с първия запис, който днес съм приготвила да чуем. Музика на Йохан Себастиан Бах, изпълнение, което Селене Дзанети направи на датата, която казах минути по-рано в Софийската опера миналата година, 25 септември 2015, големия концерт, закриваш поредния майсторски клас на Райна Кабаиванска. Бах и неговата величествена музика, творбата му Магнификат.
Това беше изпълнение на младата италианска певица Селене Дзанети. Чухме в ария из Магнификът на Йохан Себастиан Бах, документален запис от миналата 2015 година в Софийската опера, дирижира Найден Тодоров. Това е малка част от гала-концерта на 15-я майсторски клас на Райна Кабаеванска, организиран от Нов Български университет, и Селене Дзанети беше една от участничките в този концерт. Оперните таланти от школата Кабаеванска. Сега ще ви разкажем още повече подробности за биографията или за професионалния певчески път на Селене Дзанети до момента. През 2015 година тя печели и специалната награда. Ето, че още веднъж тази дума действително ни служи като отправна точка. Тя печели специалната награда на фондацията Лучано Павароти. През 2016 печели второ място и специалната, още една такава награда за най-добър изпълнител на Верди в конкурса Виняс в Барселона. Както и още едно специално отличие – наградата на Мадрид. Франциско Виняс е един от най-престижните оперни конкурси в света, който се провежда в театро Лисео в Барселона. Журито на този конкурс е съставено от представители всъщност на най-големите оперни театри по целия свят. Тук има представители от Ковент Гарден, от Ла Скала, от Метрополитен опера, Большой театър, както от най-известните оперни артисти на времето ни сега. През 2015 също така член на журито беше самата Райна Кабаеванска, а през 2016 година испанската певица Тереза Берганца. Селене Дзанети печели второ място след Джей Бриджис, мецо-сопрано от Съединените американски щати. 28-годишната Дзанети е удостоена и със специалната награда на Монсерат Кабае и Бернабе Марти за най-добра интерпретация на Верди. Виждате колко често се налага да употребявам тази дума, но тя никак не е лишена от съдържание. Много неща в живота на Селене Дзанети са специални, като започнем най-напред с това, на което учи самата Райна Кабаеванска. Дебютира в редица оперни театри в Италия, пяла в Милано, Виченца, Падуа, Бреша, Мантуа, Сиена, Верона, Модена, пяла, разбира се, и в чужбина. Тук, може би най-напред трябва да спомена нашата столица София, защото и ние тук сме я слушали. Пяла е в Мадрид, а също така и в Москва. Сега отново ще ви върна към 2015, когато изнася концерт и на фестивала Пучини в Торе дел Лаго. Своя сценичен дебют прави с ролята на сестра Анджелика в едноименната опера на Пучини и в продукциите на Травията и Риголето. Всичко това се случва по време на 12-я фестивал в памет на Мария Калас. А сега да погледнем и към отличията. Отличията, които е получила до момента Селене Дзанети, защото сме убедени, че певица с този потенциал може да придобие и още много други награди. Сред всичко, което е печелила тази млада италянка до момента, е още трета награда от националния конкурс на консерваториите под егидата на Министерство на образованието на Италия, а също така и първа награда и награда на публиката на международния конкурс Тусканини в Мантуа. През годините е лауреат на редица престижни международни конкурси. Да изброим някои от тях. Първа награда на конкурсите в памет на Мария Калас в Бреша. Също така Катя Ричарели, нови оперни гласове, Гаетано Фраскини, Салватори Личитра, Луиджи Черители. Има и трета награда на конкурса на името на Клаудио Абадо. Както можете сами да се досетите, уважаеми слушатели, много от тези конкурси не са просто форуми, на които се явяват определени млади изпълнители. Много от тях имат доста сериозна слава. Те са реномирани форуми, до които е трудно да стигнеш, в смисъл, че е трудно да получиш награда от там. Сега да погледнем какви са някои от последните успехи на младото сопрано от школата на Райна Кабаеванска. Първа награда на престижния оперен конкурс на името на Марчела Побе,
който се провежда в средата на месец април. Всъщност говорим за тази година, така че това е нещо съвсем ново в Виченца, Театро Олимпико. В своята конкурсна програма Селенец Занети представя 4 арии. Тя се представя с музика от операта «Русалка» на Дворжак, пее също така и Масне, арии от операта «Сид» и 2 арии, които избира от творбите на Джузепе Верди, съответно от оперите му «Симоне Боканегра» и «Отело». Може би от този избор до голяма степен можем да разберем какви са вкусовете или пък предпочитанията на младата певица относно репертуара. Но съм убедена, че репертуарът винаги е бил съобразяван и с самата Райна Кабаиванска. И още на финала Занети впечатлява журито с изпълнението на ария от Симоне Боканегра и получава първа награда благодарение на красивия си глас в съчетание с музикалност, елегантност и интерпретация, блестящо техническо изпълнение и присъствието, което показва на сцената. Да ви кажем няколко думи за журито на конкурса, което е съставено от доста големи личности от света на операта. Например, Пауло Гавацени е там, Роберто Морети също така, Пауло Байоко, Кристина Парк и още много известни хора на изкуството днес. Аз съм много щастлива от тази победа и за мен е чест, защото имам възможността да се докажа в моя град и да пея в такъв красив театър. Една мечта се сбъдна. Това каза самата Селенец Занети след поредния си голям успех, който всъщност се случи съвсем скоро, през април тази година. А сега е време отново да послушаме едно от изпълненията на Селенец Занети. Ще слушаме по-дълго нейния глас, защото и записът, който ни очаква, е по-разширен. Можем да добием по-голяма представа за нейните умения. Преди обаче да слушаме с опера на Винченцо Белини «Пиратът», нека ви кажем, че сред бъдещите проекти на младата певица са участията в продукцията на Трубадур, нещо, което се очаква в Кралския театър в Парма, както и многобройни концерти и отново и явяване на конкурси. Да видим обаче какво казва Селенец Занети за работата си с Райна Кабаиванска и то към този момент. Нещо съвсем ново. С госпожа Кабаиванска по-настоящем се опитваме да очертаем артистичния профил и оперния репертуар, който най-добре да отговаря на моя глас и сегашните ми възможности. А това е изключително важно, за да бъде кариерата на един певец дълга и трайна. Това са думи на самата Селене Занети за работата към настоящия момент с Райна Кабаиванска. Има обаче още ценни неща, които ми се иска да споделя с вас. Все думи, казани от младата Селенец Занети. Това обаче ще направим веднага, след като я чуем с поредният и запис. Винченцо Белини, операта «Пиратът», както казах, една възможност да можем да разгърнем усещанията си спрямо тази певица, защото и в това изпълнение ще я чуем в една по-различна светлина. Оперните таланти от школата Кабаиванска.
Селянец Занети в ария из операта «Пиратът» на Винченцо Белини съпровожда оркестърът на Софийската опера с диригент Найден Тодоров. Мисля, че чувате все още аплодисментите, които публиката дава за нейното изпълнение. Всъщност, отново става дума за документален запис от заключителния гала-концерт по време на 15-я майсторски клас на Райна Кабайванска в Нов български университет. Записът е от миналата 2015 година. Оперните таланти от школата Кабайванска. Още няколко интересни факта. Всичко това ви очаква като завършек на днешното издание на оперните таланти от школата Кабайванска, веднага след рекламите. Класик FM Радио и Галерия Макта представят наградите Златно перо 2016. По повод празника на българската просвета и култура и славянската писменост, 24-ма културни дейци ще получат престижното отличие. За поредна година слушателите на Класик FM ще определят един от носителите на Златно перо. За да номинирате носител на наградата, изпратете своето предложение на zlatnopero@classicfm.bg до 15 май 2016. Всичко за наградите Златно перо в ефира на Класик FM и classicfm.bg. От 20 до 30 юни 2016 Нов български университет организира майсторски клас по пиано на световно известния пианист Людмил Ангелов. Прослушването на кандидатите ще бъде на 20 юни в Нов български университет. На 30 юни майсторският клас ще завърши с гала-концерт със специалното участие на Людмил Ангелов в зала 6 на Национален дворец на културата София. Срок за записване 15 юни. За информация www.ludmilangelov.com и Нов български университет, телефон 02 811 472. Класик FM Радио. Вие сте на вълните на Класик FM и нещо специално, както казах и в началото на това предаване.
Специално защото говорим за онези ученици на Райна Кабаиванска, които продължават всичко онова, което ни караше да изпитваме радост и гордост от нейните постижения преди години. Младата италианска певица, за която говорихме днес и в чийто живот, професионален, разбира се, успяхме да надникнем, се казва Селене Дзанети. Дори успяхме до момента да чуем в две нейни изпълнения и двете документирани от гала-концерта миналата година от поредния майсторски клас на Райна Кабаиванска тук в София, организиран от Нов български университет. След малко отново ще ви върнем към музиката на Бах. Има нещо специално, което няма как да не ви кажем за финал на това предаване. Слушахме я също така и с музика на Белини в операта «Пиратът». А сега да ви върна към онова, което споменах минути по-рано, как през 2016, т.е. през тази година, тя спечели второто място и специалната награда за най-добър изпълнител на Верди в конкурса Виньяс в Барселона, както и специалната награда на Мадрид. Говорихме вече за това, но разбира се, какво по-добро от личните впечатления на човека, който се е явил на подобен престижен и тежък конкурс. Точно това ми се иска да споделим сега с вас, защото ето какво казва младата изпълнителка за конкурса Виньяс и работата си с голямата оперна актриса Райна Кабаиванска. Ето сега думите на Селене Дзанети. Беше много труден конкурс, казва тя, най-вече по отношение на физическата издържливост. Обаче, както днес ми каза госпожа Кабаиванска, беше изключително полезен, защото благодарение на тези 8 дни на голяма концентрация и напрежение, все пак успях да израсна и да укрепна. При всички положения срещата с госпожа Кабаиванска е срещата на моя живот. Срещнах я в Академия Киджана в Сиена и 3 седмици преживях нещо като криза, защото усещах, че методът ти е много различен от моя, но реших да се доверя. Реших да се доверя, казва Селене Дзанети, и казва за още едно свое решение. Реших след това да последвам в София, в Нов български университет, където прекарах най-хубавите 21 дни от моето обучение. Като певица до днес, както на техническо и музикално ниво, но най-вече на артистично. Госпожа Кабаиванска е модел, от който се вдъхновявам, защото благодарение на нея се научавам да познавам моя метод и да познавам самата себе си. Селене Дзанети казва, че основното нещо за един певец е да познаваш своя метод и да познаваш сам себе си. Какво казва още тя? Сега посещавам майсторския клас в Института Веки Тунели и всеки път, когато участвам в нейните часове, откривам нещо ново, дори само като слушам уроците на своите колеги. Госпожа Кабаиванска, освен че беше и все още е прекрасен пример за артист и музикант, е също така много добър човек, изпълнен с доверие към нас младите и винаги готова да ни помага. А що се отнася до този конкурс, двете арии, които изпях на финала, т.е. финалната ария от «Пиратът» на Винченцо Белини и първата ария на Леонора от «Трубадур», ги работих из основи с нея, като се търсиха най-добрите звуци, най-доброто фразиране, най-добрите нюанси и най-добрите идеи. Помощта й, но най-вече силата и доверието, които успя тя да ми даде, ми дадоха голямо вдъхновение и смелост. Сега сериозно продължава работата ни по нови проекти с огромен ентусиазъм и безкрайна страст. Да се надяваме, че бъдещето ще продължи да ни поднася големи изненади. Думите са на Селене Дзанети. Успяхме, мисля, да ви срещнем и да ви запознаем по-отблизо с тази млада италианска изпълнителка, чиято кариера тепърва очевидно ще научаваме, тепърва ще чуваме името, но вече ще го знаем от това, което всяка сряда вие слушате при нас на 88 МГц оперните таланти от школата Кабаиванска. А сега към финала на днешната ни среща. През януари на тази година самата тя очаква в продукцията «Магнификат» на Джон Рутър, един от най-успешните съвременни британски композиции. Това е негова партитура, която е писана за хор, за оркестър и за сопран. Радваме се, че можем да споделим с вас и това участие на Селене Дзанети.
но ще направим и нещо друго. Оставаме с хубавия спомен от нейните изпълнения, както на Бах, така и на Винченцо Белини, но завършваме с тази композиция на Джон Рутер, в която е пяла тя съвсем скоро. Магнификат на Джон Рутер, повтарям отново, творба за оркестър, за хор и за сопран. Това е финалът за днес. А от мен, Юра Трушанова, приятни минути, приятни часове, приятни дни с всичко, което ще слушате при нас. Разбира се, следващата сряда ще има още срещи по тази тема. Оперните таланти от школата Кабайванска. Оперните таланти от школата Кабайванска.